Коментираме бонус-малус. На няколко пъти бяха правени опити тази система да се въведе и най-общо казано за шофьорите нарушители да има по-скъпа гражданска отговорност, за шофьорите отличници цената да е поне да не е по-висока, но ако е и бонус, ако е по-ниска, би трябвало това да поощрява по-добрите практики с шофиране в нормални... Как би трябвало да се организира цялата система, така че да е справедлива, а и да е работеща, да има и някаква превентивна функция, някакъв дисциплиниращ ефект, също да постига. С двама адвокати в студиото ще коментираме темата. Добро утро казвам на Елица Боенова и на Илия Тодоров. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Ако искате входящ коментар кратък, за или против, вярвате ли, че би работила такава система? И след това ще влезем в детайлите, в опит да видим колко по-скъпо трябва да се плаща, по какъв начин, по каква скала, на базата на какво трябва да се определя това. Първо, категорично за бонус-малус. Още от години призоваваме да се въведе обаче работещ и добре изчислен такъв модел. Това няколко пъти, както и вие споменахте, се направи такъв опит, но бяха изключително неуспешни предложенията. Ако си спомняте, това, което се предлагаше, беше завишаване до 400% и ако си направил няколко нарушения, после трябваше да имаш 32 години без нарушения, за да можеш да се върнеш в... На нулата. Ами май бяха, мисля, че бяха 20 и няколко нива бяха. Бонуса къде беше? Бонусът беше в последните 6 или 7 нива, доколкото си спомням, но ставаше въпрос за десетилетия без нарушения, за да може да изплуваш, както се казва. Сега как ще бъде? Защото имаме от кабинета, нали, това е повода да правим разговора, одобри. Сега е малко по-различно. Най-добрият вариант ще да е, ако е такава единна бонус-малус система. Сега по-скоро се предприема някакъв друг подход, който да е при отделните застрахователи. Тъй като те и в момента си организират някакъв бонус-малус, според това в кой град е сключена застраховката, на каква възраст е водача, данните, които те имат за щети и така нататък. Но това всяка компания сама за себе си го решава, така ли? Да, и по неясни критерии. Това, което се променя, е хубаво, че тези критерии ще бъдат извадени наяве и ще има един регистър, т.е. когато сменяме застрахователя си, досието ни с щети ще ни следва. Но има доста въпроси, които трябва да се изчистят, като това какво всъщност ще води до малус и какъв тип щети, защото знаете за каско, например, ако има щети, дори да не си ти виновен, ако има паркинг щети, някой това ти влошава положението. Така ли ще и тук? Тоест, ако теб са те удряли, това ще увеличава ли застраховката? Пунктовете, важните пунктове, аз като шофьор бих казал какво ме интересува, дали цената ще е много по-скъпа, ако не съм предизвиквал катастрофи, но пък съм хващан няколко пъти с превишена скорост и съм си плащал. Това води ли до малус? Какъв малус? Колко ще се оскъпи? И какъв пък ще е бонус, ако имам 1 година или 2 години без нито едно нарушение? Първо, това не е регламентирано. Така записано в предложението, което беше пуснато за обществено обсъждане, защото аз не съм виждала окончателния вариант след общественото обсъждане, но когато един законопроект бъде пуснат за обществено обсъждане, след това се вземат в предвид становищата, а те не бяха кой знае колко много. Така че не знам какво е променено, но това, което аз съм виждала и съм чела и беше пуснато като проект, там бонус-малус системата е обвързана само и единствено с предявените претенции за изплащане на обезщетения, т.е. щети. И това е поредното нещо, което мен ме кара да мисля, че зад ПТП-тата, зад пътната безопасност и зад всичко останало отново се крие нещо съвсем различно. Както зад отнемането на автомобилите не беше пуснато, че видите ли вие, ние го правим с цел спиране на пияните и другираните, на финала какво се оказа? Оказа се, че се прави за да напълнят държавната администрация с автомобили, защото те не се продават и парите да влизат в фонд пътна безопасност, а се продават старите трошляци, а хубавите автомобили се отнемат и се дават на държавната администрация. Което, изключително загрози първоначалната идея. Тук се получава същото. Сега в момента планират една бонус-малус система, която обвързват с щетите, т.е. само единствено в интерес бюджета на застрахователните компании. Ако тази компания е плащала щета на някого, следващата година неговата застраховка е по-висока. Дайте с мис Силикон пример. Ако нямам щета, ако нямам кал, никой значи в момента не е предвидено такова нещо изобщо в законопроекта. Аз не прочетох да е обвързано с нарушенията и с наказанията. Разбирате ли? Само щетите. Само това, което влиза в регистрите на пътна полиция, като не в регистъра на застрахователната компания. На предимство. Това въобще не го има.
Това го няма. То тогава ние не говорим за нарушители на пътя, а говорим за ние можем и Силикон 250 хиляди пъти да е карала с 180 км в час и да направи тежка катастрофа като Семерджиев с много жертви, нали? Или примерно дори онова момиченце, което залитна и блъсна автобус, с който знаете, то е с ефективна присъда, автобуса на магистрала Тракия, без преди това да е имало нарушения или да е имало много нарушения, обаче в същото време неговата като на Семерджиев да не е вдигната. Само щетите. Така е записано, само щетите. Тя не е претърпяла някаква щета, не си е завела щета. Тя не е нарушител и не следва малост от това, нищо, че е карала с безобразни скорости. Точно така. На брой пъти. А началото... Ако не е завеждала щети, както Семерджиев. Семерджиев има фалшива книжка, 1000 други неща, нарушения и така нататък, но той няма ПТП-та преди това и щети и съответно неговата. Как влизаме като водачи в системата? Тоест, имаме ли най-общо казано досие с щети, явно само за щети ще говорим, щети до момента, за да... Или на чисто това е втория важен въпрос. Това е втория важен въпрос, защото по всяка вероятност, това също не става ясно през съобщението, но по всяка вероятност досието ще следва автомобила, а не водача. Доколкото застраховката... Това и преди беше драма. Да, но тя застраховката продължава да е на автомобила. Гражданска отговорност. Дайте пример. Купувам си кола и наследявам досието на колата. Такава е по-скоро логиката, защото не виждам как може да е по друг начин, след като застраховката следва автомобила. И застраховката ще се интересува този автомобил, имал ли е щети и правил ли е щети. А кой го е карал? Тогава, като си купувам кола при нотариуса, ще види ли колко всъщност ние това се шегувахме преди време, че с предложения тогава вариант ще да има добри и лоши автомобили. Да, по-скъпите можете да вадите удостоверение. Възможно е. Те може да вадите удостоверение от гаранционния фонд и примерно ако аз си купувам кола, ще искам продавача да ми представи удостоверение от гаранционния фонд за заведените щети. И ако... Той иначе за историята на автомобила това би било полезно, между другото, но ако се окаже, че съм в графа с много скъпа кола, която ще е таксувана по-жестоко, какво? Дига цената. Тоест това ще е част от бъдещата сделка за покупко-продажба, аз така разбирам. Излиза. Малко информацията, но такава е логиката. Освен ако застрахователите не го изчистят с вътрешните си правила. А как може да се изчисти това? Вижте, сега не е централно, сега няма да бъде централно определени правилата, само това е маркирано с оглед щетите и гаранционния фонд ще издава удостоверения. Всеки един застраховател сам ще качва на страницата си правила, които ще следва. И вие, когато искате да си правите застраховка, ще отворите правилата на съответния застраховател и ще решите дали искате при него да си направите застраховка или не. Нещо фундаментално за малостът не разбирам. Представях си, че ще бъде едно оскъпяване, който и застраховател да избера. Да. Така ли ще бъде или е възможно в битката за клиенти застрахователите да успяват да намаляват с по-малко? Точно така, процентно по-малко ще предлагат увеличение, за да привличат автомобили. Кой ще покрива тогава това плащане, което така вижте, тези пари, които са предвидени да завишат застраховка гражданска отговорност, те няма да отиват някъде в някое благо. Те няма да отиват в фонд пътна безопасност или за управяне на пътищата. Те ще отиват в бюджета на застрахователната компания. Тоест една компания управлявана, трябва да си прецени как да взима по-малко, за да има повече клиенти. Зад този бонус-малус в България се крие отново само единствено финансовия интерес в случая на застрахователната компания. Значи, вие разказвате нещо, което няма нищо общо с това, което аз си представях в интерес на истината. Затова, моля ви да кажете в някакъв строен ред как трябва според вас да изглежда, за да има наистина ефект и да е истинска бонус-малус система и да е насочена наистина към нарушителите на пътя, а не към просто клиентите на една или друга бюджетите компания. На застрахователната. Нека Илия да каже, аз после ще ви дам още една бомба след него. Трябва да е централно, не по усмотрение на всеки от застрахователите и разбира се, трябва да е измислено и справедливо и трябва да е съобразно ясни критерии и поведение на водачите. Така както е в другите страни. Дайте пример да си преведем от някъде, защото явно не се справяме с собствен интелект български. Къде работи добре?
Ами в доста държави в Европа, пък и не само в Европа, в Великобритания също, но да кажем, че там е по-различно, защото застраховката следва водача, а не автомобила. Ние сме ли копирали работещ модела? Въпросът е, че е необходимо, ако ти си правил действително катастрофи, ако те са с пострадали лица, ако си убил човек или ако си ранил човек, това, разбира се, трябва да води до по-скъпата ти застраховка, но критерия да е единен, той да е справедлив и да е тук колата ли ще бъде? Ако колата е убила човек? Не, именно точно тук е въпросът как да се реши това. Значи те казват, че няма как да се смени застраховката от колата към водача. Сега имаше спекулации дали това е заради това, че има повече автомобили, отколкото водачи, съответно по този начин се продават повече застраховки, но така или иначе сегашното положение е по-лошо от това, което се предлага. Аз си представях някаква скала... Но за да заработи, действително трябва да е... Представях си някаква скала, която отчита колко лош шофьор съм или колко добър шофьор съм. Представях си, че това ще зависи от това колко пъти са ме хващали с алкохол в кръвта да шофирам или колко пъти са ме глобявали за превишена скорост или за отнето предимство или за неправилно изпреварване. Такива неща си представях, които въобще не... Давайте бомбата. Аз ще ви дам, тя бомбата е по друга тема, сега да затворя тази страница, ще ви дам пример за... Аз понеже не знам как е в европейските държави, но знам как е, например, в Америка. Това, което ми прави впечатление е, че там е направено с цел подобряване на пътната безопасност и поведението на водача и ще ви кажа защо. Защото един водач, който е заловен да шофира още първия път с превишена скорост, автоматично това му вдига в застраховката, независимо в коя застрахователна компания е застрахован и то убийствено много, почти двойно. При тях е една застраховката, при тях няма каско и гражданска, имаш застраховка. И това само отведнъж. Само отведнъж. Обаче, ако искаш да не ти вдигнат застраховката и искаш да не плащаш двойно по-висока премия, можеш да отидеш на курс. Откупваш се по този начин. Отиваш на курс, на който провеждаш обучение и имаш изпит. А другото, което сега искам да ви кажа е и което в момента се опитват да прекарат тихомълком, защото предния път по предложение, ние му казваме проекта Менда Стоянова, имаше едно предложение, пак имаше такива законодателни промени, когато ги готвиха, и там и сега е така, успоредно с бонус-малус се въвежда методика за изплащане на обезщетения. За тази методика обаче нито от Министерството са ви пуснали на вас, нито някой до момента говори, защото предния път всички се вдигнахме, включително и съдии, и имаше изключително голямо недоволство и ние успяхме да спрем този проект. За кое точно? Това е проектът, който касаеше първоначално. Бяха предложили, ако някой почине, обезщетението да е 20 000 лева. Ако бащата на едно дете почине, обезщетението за това дете да бъде 20 000 лева. За всички да е 20 000 лева обезщетение, при условие, че в момента съдебната практика обезщетенията са около 180-200 за дете, което е починало или за, примерно, родител на малко дете. Те предлагаха това да стане 10 пъти по-малко. 20 000 лева. Че сега е така, не мисля, сигурна съм, че го въвеждат в момента. След това, ние го саботирахме това нещо и след това направиха една методика, по която направиха точки. Само че стойността на точката беше толкова малка, че едно обезщетение на някой, който в момента е много тежко пострадал и съда би му присъдил 100 000 лева, според тази точкова система той щеше да получи 3-4 хиляди лева. Това е много нисък таван, който спира защитата на правата и обезщетенията в съда. Значи точката, всяко едно обезщетение беше точкувано и се умножаваше по стойността на една точка, която беше еди си колко лева. И в момента отново се готви въвеждане в този проект. Има такава методика, тя има от преди това, но сега в момента ще бъде въведена, но тя нито беше пусната за обществено обсъждане, нито ще бъде гласувана от Народното събрание, защото тя е методика, която се изготвя от Гаранционния фонд и е подзаконов нормативен акт към кодекса за застраховането. И тихомълком ще си влезе в сила и ние в момента сме в шок, защото нямаме представа как точно са 20 пъти по-ниски обезщетения при смърт. Предния път точно така. Очаквате пак да има въведени по този начин. Единствената ми надежда е, че в момента в законопроекта е записано, че тази методика трябва да гарантира справедливо и пълно обезщетяване на хората. Но въпросът е какво разбират под това справедливо и пълно. Защото всички гърмим за бонус-малуса и изведнъж се прокрадва едно такова нещо, господин Тодоров, което
сваля прага. Това действително е, меко казано, обезпокоително. Каквото и да се случва тихомълко ме е обезпокоително, но имаше действително опити и къде успешни, къде неуспешни да се изземе функцията на съда, който е единствения орган, който може да определи справедливо обещение, да му се изземе с законов или подзаконов нормативен акт. Гледаме внимателно какво ще се случи и ви благодарим, че акцентирахте на важните пунктове. Благодарим ви.